Здравейте, приятели! Аз съм Борислав Гълъбов. Това е втория клип от моя проект This is me. Ако гледате това видео, значи е Коледа. Весела Коледа! Призови, призови ги виж колко е красив света.
чепички, бе. Тия неща са. Същата работа е, човек. Ела да... То няма как да бъде. Е, то така е тъпо. Така е, това стана добре. Да дигнем хонорара на фотографа, за да може да станат... Да стане хубаво. Описвам, бай, идвай тук. Лин, какво ще кажеш? Парчето е... Много емоционално, от сърце и душа го направихме. Весели празници.